Следва рубриката ни за духовно осъзнаване «Моят живот» и днес ще си говорим за духовната чистота. Как да отворим сърцето и душата си и да се радваме на живота, ще разберем от специалиста по йога и хранене Яна Данаилова. Здравей, Яна! Ти ли си или червената шапчица в студиото? Ами не знам, някой е момиченце май по-скоро, или надявам се да бъда още момиченце. Съобразен празник е днес. Възползвам се от повода все пак да се насладя и аз на позитивни емоции, тъй като моята нагласа, както сме си говорили с теб, опитвам се наистина да се възползвам от всеки повод, в който аз мога да изпитам щастие, наслада, удоволствие от живота си, от деня си. Точно поради тази причина се радвам, че и ти прие моето предизвикателство да почетеш този празник, въпреки че предполагам голяма част от хората може и да ни обвинят, защото наистина това не е наш, нито български, нито християнски. Поне източно православен празник. Но пък, когато обмисляхме темата миналата седмица, стана дума за това, че трябва да намерим начин да се радваме на малките неща в живота, които ни карат да се чувстваме добре. Така че този празник е един добър повод, ми се струва. Да, напълно съм съгласна с теб. Още повече, че ние днес живеем в свят, който някак границите мое, твое, наше, ваше се размиват. Замислете се, нашите деца са наистина космополитни. Те са граждани на света. Те са потопени с необятната информация на интернет от момента, в който се родят. Те ползват таблети от 2-3 годишни. Преди да знаят как се разлиства книга. Те не знаят как да разлиства книга, но знаят как да работят с таблет. Постоянно са онлайн. Те комуникират онлайн. Децата се свързват онлайн с всичките средства на комуникация, телефони, игри. Всяка една игра има вграден Wi-Fi в нея и децата комуникират свободно, компютри си, всяко дете има достъп до компютри. Тоест, света се видоизменя. Размиват се границите на националностите и ние ставаме малко или много граждани на света. Както обясна на 10-годишния си син, че този празник не е български. Въобще не го вълнува, при положение, че може да изглежда като зомби, вампир, супермен. И да обиколи, да събере бомбони, да се радва и да се забавлява с всичките си приятели, които в момента седат и обикалят и събират бомбони. Тоест, това, което искам да кажа, е, че наистина трябва да се възползваме от всеки повод да създадем радост в живота си. Няма значение, аз не казвам, че ние не трябва да спазваме българските традиции, аз не казвам, че ние не трябва да възпитаваме и отстояваме българското и да учим децата си, да предадем традициите, културата, да, всичко от миналото на тях, но това не значи, че трябва да ги ограничаваме след като те искат да се забавляват, в крайна сметка няма нищо лошо в това да направиш нещо хубаво за себе си, за приятелите си, да си прекараш един чудесен ден. Следващия момент обаче е утрешния ден, който също не трябва да забравяме. И тук е ролята на родителите, които да обяснят кои са народните будители. Защото се оказва, че голяма част от децата знаят за традициите на Хелоуин, но не знаят кои са българските будители. Всъщност, защо и какво точно празнуваме, защо не ходят на училище на 1 ноември? Да, те го считат като един голям празник и една хубава ваканция. Вълнуват се много повече от днешния ден, отколкото от утрешния, което аз лично също считам за грешка, защото в крайна сметка не можем да поднасиме само атрактивното, веселото. Децата трябва да бъдат и образовани и ние като родители да поемем отговорност в това, да ги направим стойностни и, така бих казала, личности с богата обща култура. Тоест, не винаги само веселото, лесното, интересното трябва да бъде поднасено по привлекателен начин за тях, но ние като родители би следвало да поработим и върху духа на нашите деца, върху това те да бъдат богати, ерудирани, възпитани и отгледани с духа на българското, да ценят нашата история, нашите традиции и да се гордеят с това, кои са, откъде произлизат и да... Все пак да бъдат националисти, да бъдат един вид патриоти, да бъдат, как да кажа, това е наша отговорност. Ние трябва да възпитаме, да, те са граждани на света, но те са родени в България и носят българския дух. И едното не бива да бъде за сметка на другото. Напротив, аз дълбоко така радетелствам и приемам да празнуваме всеки каквото иска, всеки един празник, не било то чужд или наш, но българските не трябва да пренебрегваме в никакъв случай. Ние си обичаме празненствата, българите, като че ли ние в кръвта да се забавляваме, но нека да си поговорим за радостта от живота, защото и аз по улиците, предполагам и ти, виждам много сърдити хора, вглъбени в проблемите си, в
ежедневието, в злободневните теми, в един момент се оказва, че нищо не ни радва, нищо не ни доставя удоволствие. Как се възвръща този баланс? Как се обръщаме към себе си, така че да можем да се наслаждаваме, независимо дали празнуваме Хелоуин, дали почитаме народни традиции или каквото и да било? Аз дълбоко вярвам, че човек трябва да вземе решение да бъде щастлив. Тоест, винаги можем да възприемем едно обстоятелство, едно събитие, една ситуация от две страни. Можем да я погледнем, нали, песимистично, оптимистично, дай Боже, реалистично. Тоест, нагласата, ние с теб сме си говорили, че животът е 5% това, което ни се случва и 95% как ние реагираме. Вътрешната нагласа идва и започва от нас. Знам, че е трудно, когато имаш проблеми, грижи и тревоги, да се опитваш да бъдеш весел, или пък не можем да очакваме хората да се смеят, като се едно са малко някакви ние помощи. Ние си се смеем така днес. Да. Примерно. Но идеята е да се опитваме винаги да поглеждаме на ситуацията от позитивната страна. Винаги да осъзнаваме, че едно препятствие по-скоро е възможност да изявим себе си, да се развием, да инвестираме време, усилия, да преодолеем нещо, което може би ни е спъвало, за да постигнем, да реализираме своя мечта или своя цел, защото е много лесно да приемем ролята на вечно оплакващия се, вечно недоволния човек от живота си, който седи в окаяната ситуация. И на не знам дали е по-лесно, но е много по-разпространено. Защото тези хора никога няма да сбъднат мечтите си. Разбирате ли, те мечтите не се сбъдват от само себе си. Човек не е успешен просто защото се е родил успешен. Много е важно да осъзнаем, че успехът идва с постоянство, с преследване на цели, с вложени усилия в това ти да развиеш нещо, в което си добър, и да бъдеш добър, и да правиш това, което обичаш. Ако нещо не те удовлетворява в живота ти, професията ти, това, с което се занимаваш, семейството ти, връзката, в която си, ти можеш да го промениш. То зависи от теб. И тук се намесва страха обаче. Да, страха, защото ние сме свикнали. Свикнали сме, така е по-лесно. И е по-лесно да вземеш страната, в която ти си недоволен и се оплакваш, и някой друг ти е виновен. Не, никой не ти е виновен. Никой на никого не е виновен, никой на никого не е длъжен и никой никого няма да направи щастлив. Щастието започва отвътре. И то е вътрешен процес. Процес на решение, в който ние решаваме, че ще поемем този риск. Ще поемем риска да променим, да потърсим това, което прави нас щастливи. Да, по-трудно е. По-трудно е да влагаш усилия, да инвестираш в себе си, да инвестираш в себе си време, енергия. Не говоря за пари. Говоря за това да развиеш уменията си, а всяко едно умение, знаете, ние се раждаме с успеха, се състои пак процентите. 5% талант, 95% труд. Тоест, хората, които успяват, това не им е дадено даром от Бога. Това е резултат на много усилия, на много труд положен от тях. Как да не винаги най-талантливите хора са най-успешни. Не винаги. Напротив, тези, които са проявили постоянство, те имат възможност да се реализират и да бъдат успешни и съответно да бъдат и удовлетворени от живота си. Защото те не се отказват. Те преследват желанията и целите си. Това е моя начин на мислене. Всичко зависи от нас. Ако искаме да бъдем щастливи, трябва да се борим за това щастие. Да се борим ние, а не да седим и да се оплакваме. А как се реализират мечтите? Има ли шорткът или кратък път, или някакви напътствия, които можеш да ни дадеш? По принцип няма общо правило. Нали? Знаеш, няма панацея, но за мен това, което аз лично правя, е тръгвам, както се казва, от зад напред, или как се казва, отпред назад. Тоест, аз ако имам една мечта, т.е. аз искам след една година да бъда с 10 кг по-тежка. Примерно, защото не мога да искам да съм 10 кг по-тежка. Да, може всеки му. Да, примерно. Тоест, за да постигна това, аз тръгвам да се връщам крачките назад. За да постигна това, аз трябва А. да си променя хранителния режим, Б. да си променя двигателната активност, С. да започна да включвам такива и такива упражнения, или еди какво си. Или аз след една година искам да науча език. Примерно, искам да говоря перфектно испански език. Б. Т.е. какви са моите стъпки. Връщайки се, да си намеря подходящ курс, да започна да го посещавам, да започна. Разбираш ли за какво ти говоря? Аз смисъл, те разбирам виждаш много добре. Къде искаш да стигнеш и след това си чертаеш пътищата. Мечтата, тя трябва да бъде цел. Т.е.
трябва да бъде реализируема, постижима и тази цел се разбива на задачки. И всяка една задачка се поставя в един времеви диапазон. Т.е. за да науча испански език, аз трябва 3 месеца да хода на курс. След като завърша този курс, аз трябва да започна да чета книги, след което аз мога да отида до Испания, за да упражня езика си. И всъщност по този начин аз вървя по пътя към крайната си цел. Целта са декомпозиране на задачки. Задачки, конкретни задачки, поставени във времето, с и малки стъпчици към поемане на големия никога, път. Да, никога няма нещата да станат от само себе си. Аз няма да науча испански е така, защото съм решила или защото много искам. Ако аз не положа нужните усилия и не си изпълня задачките, които съм си поставила крачка по крачка. Важна ли ни е духовната чистота в този ред на мисли? Трябва ли да имаме чиста мечта? Трябва ли да идва от душата ни, за да можем да реализираме? За да бъдем добри хора, да, и да ни съдейства Вселената, да, със сигурност, за да бъдем по-щастливи. Защото духовно чистият човек, той е щастлив човек. Защото ако ние ако мислите, съзнанието ни е обзето от нечисти мисли, от злоба, завист, от, злонамереност, ние никога не можем да бъдем щастливи. Това не ни прави щастливи. Добре, да, хората, които мачкат всичко по пътя си и са успешни, явно им се получава. Ти мислиш ли, че са щастливи? Тук има и другата страна. Защото да, те могат да изглеждат успешни. Аз говоря за вътрешното усещане за щастие. Един човек много добре съзнава кога се държи добре, кога не се държи добре. Един човек много добре усеща хорската обич и благодарност. Много добре усеща уважението. И страха и респекта не те прави щастлив. Ти си самотен, прибирайки се вкъщи, да, ти можеш да си много успешен, но ако ти си мачкал по пътя си, ако си унижавал, ако си нагнетявал, ти си сам, защото ти с всичките пари на света, ти отношения, любов не можеш да купиш. Така е. Така че аз мисля, че за да работим за вътрешното си щастие, ако искаме да бъдем възприемани, обичани, ние самите трябва да обичаме. Защото любовта ражда любов. Когато ти се отнасяш добросърдечно с хората около себе си, когато, замисли се, тя дори усмивката е заразна. Когато видиш едно бебе да се усмихва, ти няма как да не се усмихнеш, защото то е абсолютно чисто сърдечно и истинско. Защо трябва да се променяме, когато пораснем? Защо трябва ние да играем роли? Ако ти се усмихнеш на някого, вървейки по улицата, ще забележиш, че той ще ти се усмихне. Когато влезеш в магазина да си купиш хляб, ако се усмихнеш на продавачката, на касиерката и кажеш добър ден, здравейте, как сте, и тя ще се усмихне. Не е гаранция да ти кажа. Особено в България толкова кисели продавачки на глава на населението. Да, но те са кисели, защото са минали 300 кисели клиента. Възможно и това да е така. Ако всеки един и се усмихне, тя защо да е кисела? Не, да ни ще е прекрасен. Тя е срещнала 300 човека, които са й пожелали прекрасен ден. Тоест, промяната тръгва от нас. Не трябва да обвиняваме нея. Трябва ние да се усмихваме. Днес ще се усмихнем, утре ще се усмихнем, на другия ден ще се усмихнем. И тя на четвъртия ще ни се усмихне, защото вече няма избор, нали? Не може. Няма такъв темер, откакто се казва, който да не ни отвърне. Тоест, посей добро, за да женеш добро. Много хубав финал на днешния разговор. Аз ти благодаря, Яна. И аз благодаря. В следващия